ще наберем скорост, после да се изгоди. Thank you.
качвам документация, имам доста записани. Защото в военническа полетим имам мерцателна книжка. Аз съм се свикнал, нали, си ги записвам полетите. Но те са много полети. Thank you.
беше не проблема. С взимането винаги трябва да си осигурен. И с радио, и с телефон, и с... Да, е.
с моторност. С моторна делта правим. Thank you.